Сашка, веднага пъдни за 20 пред Сатанас. Ако искаш с нас, ти дори да искаш, няма ли какво значение. Дава ли морската морска поколение? Хе-хе-хе, трябва да ги къде си е прическа? Трябва да се танце. Можеш ли кошки? Само да ми ги пръски, молата. Какво става тук, обаче? Вишки, вишки! Котенца сладки, че сега има тук каква е ситуацията? Мисля, не са от котенца, да? Чекай. Много ми липсват Арчи обаче, защото тук не се разбираме много добре. Арчи нещо си е наумил, че трябва да не харесва моят племенник и не знам. И затова той си е на друго място. Чай само ако да издухаме тук. Айде, стинари! А така. Значи са, те нека да бръмчат всички горе. Брат ми ги фана с мотора и нещо се случва там. Къде са, какво са, как са и аз нямам никаква представа. Май са некъде, сега ще кажа. Некъде там според мен са. Звънат, потни са, чудеси, гладни са, пуши им се. Няма проблеми. Посланника ги удари преди да тръгнат там. Елата за всички колеги, елата за Dog Squad, всички с които съм работил, Дима Цански. Забравих си текста точно тук, опитвайки се да ви поздравя. Така че мисля просто на фри да продължа. При нас нещата просто няма сценарий. Ние сме като уеб дизайнери в Петрич, да ме клефари. Нямаме никакви проблеми, винаги го казвам, това явно ме вади от тримата. Сори, патърце, няма го стрете, за да бъдем в тримата. Поръчах си по принцип едни картофки с две шишчета. Но сега имаме още едни картофки, които изглеждат доста хубави. Втора порция? Да. По-голяма. Така не знам с какво се случва. Просто исках да го запечата това, разбирате. В смисъл, много обичам картофки. Две порции. Откъде знаят те, че обичам картофки? Той е на мене. Успокойте се, тигри! Какво викаш, Мите? Какво е това? Природна сауна, а? Това е положението. Аз мога да дам на Митко фанелка. Не, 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 искам, чакай малко. Не, Митко е малки, бе. Чакай малко, не искам. И ето бъдещата футболна звезда Филип Маринов. По-нататък виждаме другата баскетболната звезда Александър Корабов джуниор. Виждаме някой, който вече разбора тежестта на живота.
Не става с футбол. Не става само с футбол, трябва и пара. Там виждаме патриарха, другия патриарх. Та все още виждате, че нещата не са... Но салатите са сложени. Салатите са сложени. Това е младото семейство, виждаме тук. Криси, най-младия фен на бата Сашо. Нали така? Кажи бързо, бързо кажи някой стих на бата Сашо. Бързо кажи. Да. Мадафака. Бум, бум. Маняка. Господин Слави. Слави, ти си ги литнал, бе. Те си мислят, че се отказал. Кво се отказал, бабата? Литнал е, хора. Литнал е. Кво се хаби? Его малко е на Хасаняк. Виж ги, виж ги. Беше фън, по? Страшно беше. Беше фън, бата. И сега вече, тук сме приготвили чудесики. О, да. О, да. I love this game. We're waiting for my nigga X to ask him a couple of questions. Got the limo up in there. Got the fucking stage. My nigga up in here. What's going on, man? Can you say, I love this game, man. Благодарим на Боби Лон. Елата, Боби. Ръбията. Бата Сашо ТВ. За вас тук специално ще... Че ще разсейвам хора, ги гледат. Вика си къв е то, са на къв се прави. Имаме гости вас. Here we go. Точката. Какво е точката? Това е много дъм questions to ask. Точка. И така. Да ми е жив и здрав братото. И всички тези хора, които ме поздравихте, честно ви казвам, просто обожавам ви. Обожавам ви. Разбирате ли? Мисля, защо показвам туалетната, аз не знам. Вас ви обожавам, разбирате ли? Така че, вие сте като ета цветя. Е, това сте бе. Прекрасни. Благодаря ви страшно много за любовта за канала. Кило водка без повръщане преди купувах маратонки от битака. Сега лудувам с бомбонки от митака. Преди сега съм музикален тон, не мала бала. От младост до надежда все още съм квартала. Бате, моите хора са от младост до надежда. Никой в метафорс не се навежда. Преди сега знаеш винаги готови. Пред микрофона не имам нужда от проби. Цела София знае кой размазва. Бате Сашо, само real shit показва. Преди сега няма никакво значение. Луди сме, братоне, подлежим на лечение. Up, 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 up